Хора, днеска правя това видео, за да ви кажа, моля ви се, абонирайте се за канала ми, за да получа 50 абоната, да започна поток на живо. Да правим най-интересните работи на този поток. Затова моля ви се, абонирайте се за канала ми и оставете по няколко лайкчета. И да, оставете по един лайк и абонат, за да довърша тази рисунка. Очаквайте втора част, може би сега. Айде след един час ще направя втора част на ето тази рисунка. Аластър. Който го е рисувал, да напише в коментарите и кой му е любимия герой от Hazbin Hotel. Абонирайте се, моля ви, за да направим поток на живо. Довиждане от мен!